Имаш много интересна история с това как си попаднала на нас въобще първоначално. Да. Ами аз гледах на много места къде да запиша и всъщност се свързах с ChatGPT. И когато го попитах, първото, което ми каза е да запиша при Наталия в нейната академия и му се довери. Изкуственият интелект, ми съветва всички помага. в днешно време и много се радвам. Ето пък наистина те е насочил Абсолютно, на добро на правилното място. Място, на което здравей, Нели. Днеска сме на последния ден от курса. Да. Какво те накара да се запишеш на курс по грим и да избереш нашата академия за грим? Ами, това, че исках да придобия повече увереност, да съм сигурна да науча нови неща и така и стана. Научих и със сигурност много ми помогна твоята академия и това, че дойдох тук. Доволна ли си от обучението? Абсолютно, Получи това, за което си дошла в крайна сметка? Да, най-много ме притесняваше очната линия, всъщност изобщо не можех да правя, но с тази формула, която ти ни показа, просто вече нямам притеснения. Браво, само за 10 дни успя да, абсолютно, който се колебае, просто трябва да дойде при тебе и да види, че може да се случат нещата. Добре, какво би казала на някой, който мечтае да стане гримьор, но все още се колебае само и така си му е в мечтите? Ами точно това, да бъде по-смел, да дойде, да опита и да види, че не е страшно и просто обръщаш достатъчно внимание на всички, на всеки индивидуално. Това са притесненията на хората, които пък чуват, че е групово обучението, дали ти си тук през цялото време, ако сбъркаме нещо, винаги ни помагаш, просто всичко стана топ. Супер!